Здравейте хора, днес ще бъде втория клип на Bed Wars в Майнкрафт. Тук сме с Ники. Здравейте. Аз съм Теодор. И се надяваме контента да ви хареса. Смятаме да играем Bed Wars. Ще ви приготвим две игри. И да, и май ще е това. Сега ще се мятаме и ще се видим направо в играта. Ние вече сме в играта. Стратегика, която почти винаги работи, а когато не работи, просто губим. Абсолютно нормално. Така, да, давай за диамантите. Точно така. Давай, ти ли ще строиш? Добре. Да. Добре, строя се седвам. Нека си купиме хубави работи. Теп. И всичко друго прибираме тук. Те вече са... не са добре. Ако тръгнат, събирай. Колко диаманта са? 2? 2 само. Ако искаш, почвай да строиш към тях, аз от тия широве да купа, ще ги остава в честа тези. Добре, аз имам фарбол за всеки случай. Ако тръгнат да билдват към нас. Аз съм на тяхното легло, така че мога да побързаш. Или чупи го просто, ако си там направо. Браво! И даже го уби. Браво, бе! Не съм го убил, той падна сам. И че ти си го убил. Еми няма лошо. Отивам да видя тук емералдчета случайно. Той печагата за това. Аз отивам родовете да ги пушна. Пушки, аз идвам да събера емералди, ако има спална. Да, има. Перфект. Но още в началото тръщнах за емералди. Розовите... Той ме бутна и умрях. Ама чакай, той втория сив е при мене. Убиваш майко, с какъв меч ме убива човек, лад. Той ме трипъл кликна. Обаче си взел всичко, разбира се. Това си ти. Разбира се, взел си всичко. Колко диаманта имаш? Събрал ли си ги от тук? Да, в честа са. Добре, забежи. Така, тук има още 2. Не, още 3. Директно купувам и цатрап и шарпнес. Добре, супер. Го розовия. Ще го задържиш ли? Той е много добър, уби ме. Къде? Аха, той ни ръшка. Да. Добре. Сега ще изчакам да ги вземем заедно нещата. Искам да купа фарбол, обаче няма как да се го направя. Добре, аз имам да купа. Купи, защото той ще тръгне насам. Го е на моста. Не мога да разбера колко е смел, дали ще иска да ни ръшне. Купи ли фарбол? Имаш ли фарбол? Втори път те питам. Имам. Фърляй. Да, нищо. Нямах нищо. Нищо. Поне умря. Да. Така, интересното е, че жълтите са много по емералдите, което не е хубаво. Купувам си Iron Sword, той пак се връща, купувам Fireball. Другия тука. Fireball. Купувам Убих го. Iron Match. Купувам си блокчета. Имам 3 диаманта. Може да купиш тия 3 диаманта Protection, примерно. Да, той толкова ли е? Не, мисля, че е 2. Перфектно. Защо купи? Той се активира. Добре, аз ще ти донеса още един да сложиш и форче. Добре. Всъщност ти колко имаш в момента? Един. Имам 0. Вече един, да. Оставям го в чест. Остави го в чест.
сивите ни. Тук има още един, върни се и купи форч, аз сръжка. Да, бе. Не, много да трябва да ги издържиш. Малко. Не, убих тоя. Убих... Как се кажеш? Розовите. Трябва да видя... Аха, другия розов е тук. Те легло нямат, това е тъпо. Те легло имат, не, това е тъпо. Да, ама абсолютно незащитено. Сега мога да му скочи, той е с каменен меч, аз съм с меч и шарпнес. Ще го пребия по принцип. Обаче гаджето му идва. Така да ми хареса. Идем и аз. О, шит, дропнах се. Но аз съм безгранично глупав. Не ме виждат къде съм. Как бе? Не знам какво става, човек. Много лесно. Убий ги двамата, спокойно. Добре, ще им легло, взимам фарболки. Взимам фарбол, защото тяхното е абсолютно незащитено. На леглото ли си им? Шит. Чакай, не мога да дойда още. Идвам. Търча. Иди, държа ги. До дет съм. Добре, както... Не, още не съм, чакай. Вече съм. Да. Добре, тогава. Ще взема тия 3 диаманта. Няма. Трябва двамата да ходим. Така. За тази цел трябва да ръчнем за емералди, нали знаеш? Първо да ги убиеме. Защото те ще ни правят проблем. Те ще ни правят проблем. Какво ще ни направи проблем, като стигнем да трябва да бием сините, а те вече с емералди? Това няма ли също да ни направи проблем? Да мислим в момента за сегашния проблем, според мене, защото... Нямам блокчета. Обаче. Поне нямах нищо. Ако цела, бе. Не съм. Не ти. Така. Блокчета. Трябва ми скочиш. Скочи ли ти? Имам фарбол. Убих единия. Идвам. Умрях от другия. Има яко диаманти, помежду другото. Той е готов да ме ръшне това помежду другото. Ти да нищо не ти направих. Благодарско. Моля да имаше нещо полезно. Добре, как падна бе, пич? Ти не мога си толкова слабна, не? Ага, видях как си паднал. Ти това не си го очаквал просто. Разбирам. Може? Не. Той ме чака. Така. Пич. Не. Не се прави така. Де, ба. О, фак. Другия му приятел е безгранично тъп. Как ще уеснеш така фарбол? Какво е това легло на сините, бе, човек? Елай двамата. Ти па сам го взе. Аз ти знам с двамата, ама ти сам го взе. Какво е това легло на сините, бе, човек? Ти не знаеш какво легло имат тия пичове. Чай се събера дия. Погледни. Човече, тук не виждам. Това лесно ще се такова. Те си стоят така, са, очакай са. Не ги ръшкай, изчакай малко. Не събирай диаманти. Чакам на диамантите. Няма да ги събирам. Така, 5 диаманта. И ти ги събра. Еми, събирам ги, защото се връщам, защото вкъщи имам още 3. Трябва да купа протекшени, някакви глупости. Вижте, ние нищо не им правиме на тия. Ще купа протекшен още един. Ще купа форч. Така, ще купя... Няма си купа Майран. Не, няма си купа. Ще си купа така. Блокчета. Fireball.
Така. Аз убих един, ама съм на малко. Така. Айде аз идвам. Оцеляваш ли? Да, на 4 сърца съм. Идвам. Видях къде си. Стой там. Двамата ме ръщаха. Един е на малко. И си дед, нали? Еми да. Браво на мен. Ма аз съм бил някакъв гениален, бе. Чай сега си направя чиста стълбичка. И сега чакат. Той как бриджва. Аз имам фарбол. Мога лесно. Аз се дропнах, защото си обърках копчетата. Ма, не, той смисъл. Това не... Няма читове. Добре, как? Те нямат легло вече. Ето. О, добре, значи няма смисъл да се занимаваме с тях. Има ли смисъл? Те са дет. Да. Много спешно. Изключително спешно трябва Отивам за емералди, знам. това ще да кажа. Аз тук ще събирам диаманти. И ще пазя 4 диаманта. Още 4 диаманта протекшън. Добре. Защото ние сме едни от тримата с легло. А това не е хубаво, защото сигурно ще се насочи към нас. Че сините идват за още емералди, аз имам 6. Добре, връщи се, не се лако ми, не се лако. Чак. Ще се лаком, чак. Осем идвам. Добре, браво. Тук диамантите. А случайно някакви диаманти? Не се знам, не съм гледал. Добре. Браво, Ники! Купувай и слагай, че си с ширс. Чай, че трябва да строя тук. Лека по лека. Купувам да ни спаунват емералди. Така. Това го клъчваме, няма как. Тоест това го печелим, не го клъчваме. Има някой зад мене? Май. Не знам, страхме да погледна. Синя. Давай. Трябва да минеш нашия мост. Минеш ли нашия мост, всичко е готово. Добре. Пази го моста само за малко. Не го задържах достатъчно. Добре, той се отказа. Добре, супер, аз ги купих. Три фарбула. Така, ето го и първия спаун от емералд. Първия спаун от емералд. Ето го готов обсидиана. Сега го покриваме. Да. И като трап имаме, нали? Даже мога да сложа втори левел трап. Ица трап. Няма смисъл. Да. Добре. Така. Сега. Прибирам това. Аз имам за още емералди. Да, прибирам. Ма то не дропва вече това. Знам, ма искам и сините да ги убиеме. Добре, я да видя, тук няма. Сините мога да почна да строя лека по лека към тях. Няма смисъл то. Не, те няма го очакват гръб. Според мене. Аз мисля, че ще е най-добре с ендрапера, често казвам. Спокойно. Защото те са жълтите няма да ни атакуват. Те жълтите мисля, че са далече от нас. Виждаш сините колко са агресивни. Да, така е.
се види. 3 фаербола имам. Ще са даун. Добре. Ще го билд на моста е от тука. Аз даже мога да взема златен акс и златна кирка, защото 100% ще ми са нужни. Аз съм им почти Пет. най-банда. Мама ме чекнаха. Не са ме видяли. Отивам си взема фаерболките и ги ръшкам. 7. Те май ще слагат обсидиана, знаеш ли? Ще отидат да се бият емералди, може би. Аз съм на емералдите, взех всичките. 8. Браво. Имат хил. Значи имат и трап. Добре, няма да се притеснявам. Аз нямам кирка, нямам нищо. Толкова е само вълна, ще е добре. Само моята идея е да взема Аз съм на тяхната. инвиска. Така ли? Ако си направил моста и моята идея е да взема инвиска. Ма ме видяха. Уби ме. Фак. Ма имаме мост. Който този мост... Ицата. Мой ходиш си инвиска по принцип. Няма ицата. Да, точно. Добре. Ма не имаме. Да. Купувам 4 фаербола и този път ще ги бомбандирам. Те още не са разбрали как стигнах до там. Айде, идвай си инвиската. Къде си? Чакай на другата, на седната база съм, купих си я. Добре. Имам една резервна. Ще минеш по моста. Маш ще му щупим базата с фара. Чай са. Искам първо да... Значи ти трябва ти кирка, брадва и да, и това е. Всичките ми са макснати. Да, бой. Счупила ти е моста обаче, имай го в предвид. Шировете ми, ето ги. Си Добре. купа ли и аз една инвиска, чуда се? Аз имам една резервна, ако Имаш ли 2 емералда да си купа броня? Нямам, не. Нищо, си ги събрал. Знаеш какво ще си купа? Знаеш, чакай, ще взема Dragon Buff, за всеки случай. Да, умно. Ще купа още такова. Стой, внимай, ходи по-такова. Такива. Тук има много голд, тонове голд. Строй, той не те очаква. Кажи като аз те виждам. Това моста пред краката. Умря, давай газ. Даже не ти трябва. Да видим съм. Даже не ти трябва. Чакай. Нашия трап е тригърнат. Жълтите! Ма той не може да щупи обсидиана толкова бързо. Какъв е то Diamond Match, бе, брат? Какъв е то Diamond Match, бе? Те вече нямат легло. И какво като ми откриеш леглото, бе, смотлюк? Много си тъп. Насякъде съм с обсидиан, пич. Горкичкия. Той е дед. Жълтите, нали си мислехме, че няма да ни атакуват, гледай какво стана. Вярвам в твоите сили малко. Да, ето аз не сейвнах по принцип. Точно, сега остана един жълт, само той къде е? Те нямат легло, Точно, синия го убих. Да, добре, жълтия сигурно си е в базата, дай да ги купувам си инвиски ли да си купа, какво да си купа. Ако ти трябва инвиска, аз ще ти дам ейти един емералд. Да, дай ми. Ейти. Аз имам 5, че си купа броня. Айде бе. Аз ще дам инвиската направо, вземи я. Я дропнах я претен чест. А ти имаш ли си? Аз се използвах. Купих си броня. Чекай, ще взема фараболки колкото мога. Взимай
Гапа ли искаш ли някакви? Не, споко. Ние имаме регло. Не, мога да си купя еса от тия. Гапалки. Аз имам 2 стака голд, по принцип. Но той аз ползвах половин стак за гапалки, имам 12. 7. Ще си купя яко гапалки. Ще си купя едни 6 гапалки. Не ми трябва повече. Така, 7 диаманта. Добре. И кой викаш в базата мисли, че си? Че си е, да. Или че... Да, Мисля, че забравих, че е един. Мисля, че е там, защото няма къде. Ама брат, да не ни прави пак като това вчера с големите, защото беше много гадно. О, не, виждам го. Диамантен броня, диамантен меч. Да, те и Ама двамата нищо. бяха с диамантен меч. Имаме гапалки, аз съм си инвиска. Къде е, в базата си ли е? При диамантите, май да. Да, его мале, О, лък. Чакай. използвай инвиската, да. Готов съм. Аз ще го разсеям. Махни си такова от ръцете. Не знам. Той бяга. Yes! Добре. Браво! Айде! Ми спечелихме. Да не забравим, за малко да забравя. Може да се абонирате, да харесате видеото, да оставите един коментар, да си изкажете мнението. И ще